Беше страхотна игра, но късметът ми изневери в самия край. Имах добри ръце, само че накрая не знам. Мисля, че е точно 1000, нали? Добре. Играч 4. Залагам всичко. Всичко. Трябват 1200. Фолд. Играч 7 се отказва. Колко? 1200. Най-после. Моля, свалете картите. Флопът. Вале пика, седмица пика и шестица с пътия. Ще излезе дама. Търнат. Поп с пътия. Не е зле. И ривърът е осмица купа. Трите шестици печелят. Добра игра. Благодаря. Доволен съм. Наистина играх добре. Допуснах няколко грешки, но не бяха много големи. Да, изгубих доста време. Опитвах се да изчакам момента, не правя големи залози. Не знам как да го кажа по друг начин. Късметът тук е твърде голям фактор. Картите ви. Играч 3. Плащам. Играч 3 плаща. Пас. Играч 6 е пас. Флопът. Двойка купа, седмица каро и седмица с пътия. Играч 6. Пас. Пас. Играч 3. Залагам всичко. Всичко. Залагам всичко. Играч 6 също залага всичко. Покажете картите, моля. Търнат. Четворка с пътия. Ривърът. Двойка. Каро. Сплит. Сплит. Да. Извинете. Нови карти, моля. Играч 6. All in. Играч 6 залага всичко.
Играч 3 се отказва. Картите. Залагам всичко. Всичко. Да. Играч 3. Играч 3 се отказва. Всичко. Всичко. А вие? Също? Всичко. Свалете картите. Да. Флопът. Двойка с пътия, дама пика и асо купа. Има шанс. Да. Търнат. Деветка каро. Ей, чакай, остава ривърът. Не. Всичко свърши. Край. Ривърът. Тройка каро. Вие сте победител. Благодаря. Поздравления. Благодаря. Ела тук. Добра игра. Браво. Беше много вълнуващо. Движех се на върхове и спадове. На няколко пъти имах страхотен късмет. Честита победа. Благодаря. Това беше първият ти турнир на живо. Как се чувстваш след като победи? Просто не мога да повярвам. В края на краищата справих се с, смятам, съвсем не лоши играчи. Страхотно. Играчите бяха доста компетентни и сериозни. В началото игра по-отпуснато, след това затегна играта. Кое те накара да смениш стратегията? Просто опитах доколко агресивно мога да играя в началото на играта, но получих няколко неприятни ререйза пред мен и зад мен и това ме отказа да тръгвам да гледам флоп, въобще да чакам по-късния стадий на играта. Просто реших, след като загубих доста чипове в началото на играта, след това успях почти да ги върна и реших, че това е моя шанс все пак да изчакам карта, защото в първата част на играта почти нямах карта, така мисля. Коя е ръката, която няма да забравиш? Мисля, че да, финалната ръка, разбира се. Последната и ръцете по-скоро с които спечелиха срещу мен, отколкото с които аз... спечелил. Да. Казвам се Ханс Мартин Фогел. На масата съм изключително дружелюбен.
Не бързайте да се радвате, че ще играе срещу вас. И така вече имаме вторият спечелил 2500 евро. В следващия епизод той ще се изправи в директен хедзъп срещу професионалиста Ханс Мартин Фогел. До тогава вие не забравяйте, че онлайн квалификациите продължават и вие може да бъдете следващия играч тук на тази маса. Играйте с нас и спечелете 100 000 евро. До следващия път!